Тук ще седи на много минимто ниво. Али, докъде си ти? Минавай го. Ето има още много, нали? Ох, тук вече не съм стигал. Беше! Трябваш да го бида, бе. Трябваш. Защо? Я ми покажи тук къде трябва да бъда. Виж, аз вече не... Бъда, не го видях. В какво? Сериозно. Що говориш за ключици? Питам те.